Намираме се пред една картина на Иван Вукадинов, която е, може би, от последните, които той е рисувал преди да започне своя голям проект през 1996 година. От тогава до последните си дни той рисуваше една единствена картина и дори казваше, че абсолютно нищо друго не го интересува. Не може да направи портрет, не може да направи рисунка. Така че аз смятам, че тези терени от Добруджа, този пейзаж от Добруджа е рисуван някъде около между 88 и 94-5 година. Типична работа на Иван Вукадинов, със сигурност, ако един добър реставратор изследва, ще види, че преди да постигнете тия уникални цветове, защото при Иван съчетанието на цветове и цветовете са една цяла наука и той е овладял перфектно, преди да се стигне до този цвят, отдолу има поне 6-7 подложки на различни други цветове, които ние не можем да си представим. Примерно зелено, синьо, червено, не мога да си представя какво има отдолу. Аз специално съм правил такива експерименти с неговите работи. Затова казвам, че Иван, и не само аз, и много художници, много специалисти казват, че Иван Вукадинов не е от обикновените художници, които сядат, рисуват и си тръгват. Иван се връща към една картина по няколко пъти, понякога дорисува, прави отново и ги работи доста сериозно и доста вглъбено. Между другото, целият му живот и цялото му творчество е резултат на един изключителен аскетизъм и на една постоянна работа, на той от сутринта, от всеки ден от 8:30 до 4:30 е в ателието. Няма 31 декември, няма 1 януари, няма Великден, няма Коледа. Той си е там като монах, работеше и правеше изкуство. Изключително произведение, според мен е много интересно, защото тук, без да съм изкуствовед, мога да кажа, че той тук постига едни обобщения, които са типични за последните му работи. Той много често използва един сюжет и прави няколко картини по него. Разбира се, играе се с цветовете, той се забавляваше с тях в различни цветове и в тази игра на цветовете той постигаше изключителни резултати. Тук виждам и любимия му цвят. Малцина знаят кой е той. Той го нарича египетски виолет. И го е вкарал тук в нея и го е съчетал с нещата. Пълно обобщение на пейзажа. Няма каруци, защото имаме други пейзажи с каруци, с най-различни други подробности. Любопитно от този период, че той много често е работил в Добруджа, но понеже има една румънска връзка тук, като говоря, много любопитна е едно голямо румънско приятелство, точно в тия години, когато е правил тая картина, с големия румънски художник Йон Георгио. Йон Георгио вижда една работа на Вукадинов, връщайки се от Венеция, от биеналето, което печели. В Италия вижда една негова работа в Русенската галерия. Мисля, че това произведение, съм сигурен, в момента е в голямата изложба на Иван Вукадинов в Софийска градска галерия. Вижда тази работа и казва, какъв художник съм аз. Аз искам да се запозная с този човек. Искам да се запозная с Иван Вукадинов. След много препятствия той успява да стигне до Иван Вукадинов, който е много труден за срещи. Запознават се, стават приятели. Иван Вукадинов го води при своя колекционер и приятел и братовчет Боян Радев. Йон Георгио вижда колекцията на Боян Радев. Казва, това е изключителна колекция. Аз ти подарявам нещата си, с които е печели във Венеция биеналето. Обаче имаме едно условие да стоят до картините на Иван Вукадинов. Тази картина, тези картофи, Иван Вукадинов рисува в края на 50-те години. Тя е едно своеобразно продължение на една друга картина с картофи, която също в момента се намира на изложба в Софийска градска галерия. Разбира се, това е малко по-съвременният вариант. Онази другата е, както той ги наричаше, от задължителната програма класическа. Когато рисува уния картофи, един от преподавателите в академията, известният български художник, професор Илия Петров, му казва, момче, прибирай, крий ги тия картофи и заедно с един и брик, две големи картини, крий ги тия картини. Защо? Първо, защото ще ти ги вземат и второ, защото може професорите да ти завидят. Интересното е, че след като Вукадинов прави
кошница с картофи, Ненко Балкански прави кошница с праскови. И неговият преподавател. Между другото, той го кани за студент, за свой асистент в академията, но баща му на Иван Вукадинов казва, той помощник учител ли ще бъде или художник, и Иван си, разбира се, избира свободата е да е художник. Та тия картофи са обобщен вариант на оная голямата, тя е много по-известна от тая работа. Мисля, че има още 2-3 такива опита на Иван с картофи, които е правил. Те са също по това време и общо взето заедно ги е правил. Той, като се вглъби в една тема, прави я и след спира, отива към друга, дезинтересира се, има интерес към друга, прави там експерименти. Тук също смятам, че има отдолу много интересни подложки, само че за разлика от онзи пейзаж, не съм убеден, че тук има, че е използвана енкаустика. Мисля, че тук още не е започнало да използва, докато в оная работа съм сигурен, че ще се види и восък, ако бъде изследвана. Тук Иван се опитва да търси перспективата. Аз мисля, че дори я постига, ако се гледа отдалеч работата, ще видите, че картофите излизат леко напред от фона и има един лек 3D ефект. Той, между другото, го търси в цялото си творчество.